Какво ще предложи на шуменци и гостите на града тридневния фестивал Детска усмивка? Детска усмивка е една много готина инициатива, която подехме. Успяваме да реализираме благодарение на нашите усилия, помощта на общината и на страшно много други хора, които са замесени вътре. Той е самия фестивал е разделен в три дена и е под благотворителен надслов. Очакваме на първия ден на 16, когато е откриването, да го обявим това нещо, но да ти го кажем първо на тебе. Всички средства, които бъдат събрани, те ще отиват за едно момче тук от Шумен Ники, което пострада в една катастрофа, за да можем да помогнем колкото е възможно. Първия ден на фестивала ще открием фестивала в 6 часа, ще дадем възможност да се посъберат хората и след това ще изкараме едно от новите ни театрални заглавия импромиш-маш отпред на сцената. То ще потече силно още по-динамично, още по-екстатично и с още повече живи включвания от публиката, защото ще бъде на открито. Със сигурност има и доста изненади, които не са в програмата и в трите дни. Те ги пазим така за лека загадка. Във втория ден на фестивала, където вече основната концепция на фестивала е да бъде в събота и неделя, все пак децата откриват първия учебен ден, честит да име светла годината и този фестивал е насочен именно за тях. Ще могат да се включат, да гледат представление на театъра, ще имат възможността да участват в детско-творчески работилници. Вечерта ще имат възможността, актьорите от театъра са подготвили един по-аскетичен концерт, обвързан с поезия и местна, и национална, и няколко подбрани български песни. Това нещо ще бъде в съботния ден. Третият ден, 18-ти, за мен е концертния ден, аз така съм си го кръстил. В този ден имаме и ние и премиера сутринта, която ще може да се гледа. Има срещи с персонажите от представленията, има отново детско-творческа работилница и след това следват три концерта, като последните два са на група Кулден и на Керана и Космонавтите и след това ще закрием фестивала. Прави впечатление, че много атрактивни групи участват в последния ден. Това наистина е респектиращо в такъв фестивал, който е далеч от столицата, да видим такива имена в музиката. Надявам се, че това ще бъде само първото издание и ще успяваме да каним и доста други техни колеги. Има няколко изненади вътре, които няма да ги спомена. Има още една-две групи, които също ще вземат участие в фестивала. Едната вероятно на 17-ти в събота, а другата в неделя. Но така сме го разделили. Откриване, съботния да е силно детския ден, а неделята да е по-младежкия ден. Когато говорим за деца и младежи, силно трябва да отчетем на каква възраст ще се знае заинтересованите в публиката, защото формата от 2 до 202 като че ли не винаги е успешен. Формата от 2 до 202 определено не върви, но затова дните са разделени на няколко, които нали, ги разграничихме. От 3 годишна възраст до 29-30, така наречената младежка аудитория плюс детската, всеки ще намери по нещо за себе си. Най-малките ще имат възможност да творят, да гледат детски представления, да се срещат с любимите персонажи, Пипи, Двете обувки, Фонтана на желанията, дори с самия фонтан ще могат да се срещнат, което за тях ще бъде доста, предполагам, интересно в този формат. А за младежите, разбира се, сме отделили именно последния ден, предполагам, не само за тези, които са от 29, а за всички, които се чувстват младежи. Все пак баба ми е на 70 и няколко години и продължава да се чувства доста голям младеж. Наскоро летяхме с нея с балон, така че всички са добре дошли, малки и големи.